Колеги, искам да ви покажа на терен как работи устройството. Хипотетично да решим, че кученцето ми е направило стойка. Аз реша да стрелям или неадейно излита пернат дивеч. Отключвам пушката. Възпроизвеждам един-два изстрела, колкото е необходимо, но забравям да я заключа. И се включва след 10 секунди устройството за звукова сигнализация. В случая ще лай мърджо. Ето, изключвам го. Има още една хубава опция. Когато решим да сме на варда и на нас не ни трябва устройството да се чува, ние отключваме пушката, натискаме червеното копченце и заставаме на варда. Тогава устройството не се включва, но пушката е отключена. Устройството се включва, ако втори път заключим и отключим пушката, се включва автоматично след 6 секунди, пак да сигнализира. Това е, господа. Happy Hunter!